Здравейте, мили зрители! Вторник е и за мен ще бъде удоволствие да прекараме заедно следващите час и половина с много настроение и хубава българска музика. След малко в моето студио ще посрещна лъчезарната българска поп-певица и продуцент Весела Бонева. Веси се занимава с музика от 5 годишна възраст. След това учи в музикална паралелка в училището Кирил и Методий, град Пловдив. Талантливата изпълнителка е печелила много награди от редица конкурси в страната и чужбина. През 2016 година дори има и номинация за наградите и кара в раздел Съвременна българска музика за сингъла Разпалвам микрофоните. Днес тя е тук, за да разпали емоциите ни с чисто новата си песен и видео Следи, с която ще се потопим в една интересна история, свързана с завръщането към българското културно наследство и традиции. Очакваме Веси Бонева след минути тук при мен. След нея имам и друг много интересен гост днес. Той е изключителната творческа личност Красимир Недялков. Краси е създател и организатор на престижните награди за мода, стил, шоу и бизнес вече 29 години. Той самия е носител на редица награди в областта на модата и шоу-бизнеса. Участник в множество телевизионни предавания, снимал се в редица музикални клипове, а дори и във филма «Октопод». Днес Краси ще бъде на среща с мен, за да ни разкаже за най-новия си проект. Неговата биографична книга «Пако Рабан от село Трънак», която предстои да излезе по повод предстоящият му юбилей «Шоуто на живота му» на 4 юни тази година. Не смените канала и останете с нас! Приятели, тук при мен в моето студио днес е лъчезарната Веси Бонева. Здравей, Веси! Как Здравей, си? Здравей, Цвети! Много ти благодаря за поканата. Прекрасно се чувствам в твоята компания, както винаги. Много, много ми е приятно да те видя днес тук при мен. И ти си винаги така усмихната с тези прекрасни тръпчинки. Това си говорихме преди да започнем с теб. От кого си ги наследила? Ами, от майка ми, тя имаше така доста изявени тръпчинки и всъщност може би там. Казват, че хората с тръпчинки са целунати от Бог. Ти така ли се чувстваш с твоя творчески талант, да, който нали, имаш? Колко скромно звучи, но да. Наистина мисля, че е много специално и че нашето излъчване и нашия чар има огромна роля в това, че сме стръпчинки и двете. Да, така е. Наистина има въздействие върху хората. Да. В първият момент, в който ни видят, както се казва, първото впечатление е най-важно. Точно. Но след това трябва да го подплатиш, разбира се, и с талант, и с качества, и с ум, каквато си и ти. Такава прекрасна, защото аз те познавам. Сега идваш тук при мен, много неща ще ми разказваш днес, защото имаме дълго да си говорим, но пък най-интересното е, че имаш нов проект. И това е песента Следи. Разкажи ни повече за нея, преди да я видят нашите зрители. А това е една песен, която направихме заедно с невероятните сестри Ива и Велислава Костадинови. Всъщност, как се роди самата песен през януари месец, когато така рехабилитирах себе си след наистина огромната трагедия в личен план, когато да, загубих мама. Да, наистина така творчески период, който беше в пауза поради тези неща, които ти се случиха. Да, и не само това. Аз нали, никога не съм така правила творчеството си с някакъв тайминг и нали, да определя тази година, трябва да пусна N брой песни. Всичко е било в нали, сферата на нормалното. Да. Но преживях загубата на мама, след това на баба ми и така нататък, но нали, беше много труден за мен период, в който се събрах в себе си. Успя ли да се свържа с себе си? Да, трябва да продължа напред. Да. То в истинския смисъл на това. Ето, мама ме е кръстила с това прекрасно име, за да мога да бъда весела. Абсолютно. И да и се усмихвам където и да е тя. Влязох в студио през януари месец и заедно с Светлю Къслев всъщност изтупахме така от праха една много стара песен, която имахме като демо. И започнахме да променяме темпото и звученето и изведнъж придоби един такъв много интересен заряд. И вътре всъщност зазвучаха гласовете на Ива и на Вели, с които се познаваме още от далечната 2017-18 година, като се видяхме в един бекстейдж, заедно с Ненчо Балабанов, с наши музиканти и приятели, пяхме на една сватба. Значи с фолклорните певици ви свърза и приятелство. Абсолютно, да. Още прекрасно. От тогава всъщност ние си станахме много близки и започнахме да си излизаме заедно, да си прекарваме свободното време заедно
И след време се роди всъщност идеята те да се включат най-накрая в песента, която сега ще представим на вашия ефир. Ти наистина много обичаш България и това не е първата песен, която създаваш с много голяма любов именно към родината си. Имаш и още една страхотна родината и елате си за всички българи, които са зов, извън. Да, цял албум, който се казва. Цял албум. Сега ще ми разказваш те първа, но нека нашите зрители първо да видят видеото на най-новото парче на Веси Бонева Следи. Това беше песента Следи на Веси Бонева, с която тя се завръща към българските традиции и към прекрасната ни култура, българска култура. Какво е посланието, Веси, което искаш да изпратиш на младите с този тип музика, който правиш?
Най-вече този прекрасен мост, който правим от миналото към бъдещето и който са Ива и Велислава в случая. Защото мисля много напоследък по темата, че всъщност има много какво да научим от нашата култура и традиция и да се завърнем там, където е било началото, там, където е бил нашия извор истински. Ето при мен в момента, дори в личен план, се случва така, че на моето село, което заедно с моята сестричка Ваня Бонева така наследихме от нашата баба и нашата майка. Ние в момента се завръщаме буквално там и започнахме да прераждаме това богатство, което са ни оставили нашите прадеди. Къщата е на повече от 200 години. Еха. И там от три поколения, които са израснали. Така че идеята е такава. Първо да уважаваме това, което е било. Второ да извлечем от него есенцията, най-важните, нужни качества, които са притежавали навреме нашите родители и роднини. Дай Боже, наистина повече българи и млади да се обръщат към българската култура, която е толкова богата. И да я приемем за нормална, дори за модерна. Да. Това е всъщност целта в тази песен. Да може да съчетаем традиционното с фолклорно, с модерното звучене и дори дядото с малкото детенце и с тинеджера вкъщи да си пеете най-съща песен. Тук наистина си успяла страхотно да съчетаеш модернистичността заедно с традиционната култура. Кой направи режисурата и сценария на видеото? Заедно с моята сестричка вкъщи написахме си така текста на едно полотно, което си имаме за рисуване с моя син. Там буквичките рисуваме. И дълго време се седях и си го гледах и си вниквах в текста, тъй като в припева именно се пее за това, че днес сме тук, а утре ни няма. А именно цвети, знаеш, че всъщност толкова е временно и толкова е преходно всичко това, което ни се случва. И направо настръхвам при мисълта, че много хора и в момента наши познати приятели приемат за дадено всичко това, което е. И живота за дадено, а той не е дадено. А всяка сутрин трябва да се събуждаме и да благодарим и да се усмихваме. И наистина за всяко много малко нещо да приемаме истинската Божия благодат. Абсолютно. Защото ние сме част от едно гигантско, невероятно съзнание, което е тук и сега, но и дори да го няма, то пак се завръща отново обратно към света и към своя източник. Прекрасно е, че умееш да цениш мига, защото, както аз обичам да казвам, тук сме за няколко десетилетия, буквално не знаем колко време имаме и трябва наистина да осъществим по най-добрия начин, най-ползотворния своите качества и таланти. И да продължим своите мисии, много важно. Абсолютно, свети. Така е. Защото ние сме се срещали в предишните си животи, аз много вярвам в това. И когато намираме смисъл и се срещаме с хора, с които ни трепва сърцето, имаме разни сънища, в които ни се казва, че имаме преживяни други истории, тези паралелни светове. Всичко това е толкова от значение, за да го потърсим в нас и да намираме смисъла всъщност кои сме и откъде сме тръгнали. И всяко нещо, което ни се случва, е предначертано именно за нас самите и всеки един от нас, според мен, е подписал предишен договор, преди да дойде тук. Коя душа с коя да се срещне. Ето ние с теб вибрираме на едни същи честоти, според мен, и за това си говорим и по този начин. Кажи ми, живота, как те срещна с твоята половина? Яви в личен план. Как се зароди тази искра, тази любов помежду ви? Знае, че в творчески план много хубаво се сработвате. Разкажи ми повече. Така е, наистина за мен е голям късмет, че този човек така първо реши да се завърне в родината. Точно по това време бях вече издала албума си и представях втората песен «Елате си». Той не е бил в България, така ли? Яви е живял 14 години в Белгия, в Антверпен. Изведнъж решава, че там всъщност има нещо, което му липсва, не се чувства щастлив, дори има така доста депресивно време, в което се е чудил как да се измъкне и какво да се случи. Той просто трябва да се прибере в родината, за да може да се срещнем най-вероятно, как се прекрасно случи. Звучи. Да, така че като наистина приказка от Дисни и съм много благодарна и щастлива, че пътищата ни се събраха. Много за кратко ще разкажа, аз бях на ново участие Цвети. С удоволствие. И преди два месеца, преди да се срещнем, озвучих Красавицата и звяра. Да. В ролята на Бел, тъй като звучава много филми на Дисни. И там, нали си спомниш тази старица, която влиза с една роза вътре в замъка и иска и предлага я на звяра, на тогава на принца, който се превръща в звяр. При мен една такава старица се появи след участието ми, преди да отида в този бар, където се срещнахме с Явор. И тя ми я предложи и някакси в нейните очи просто видях, че
знаеш, ще пожелаят прекрасни неща. Тази жена беше с много, много блестящ поглед, след което аз изобщо не се замислих, дадох и може би всичко, което имам в джоба си в този момент. Бях толкова щастлива и толкова благодарна, че я срещам. Защото цвети, ако ние не вярваме в приказките, няма как приказките да повярват на нас. И да ни се случат, и да ни се случат в реалния живот. Затова просто проектирах това, че срещам любовта. Всяка сутрин се събуждах и наистина бях в такъв много труден пак период. Личен в живота ми си казвах една много хубава тайна. Ако все още не сте срещнали любовта, драги зрители, може да си казвате, любовта иде. По 7 пъти сутрин, 7 пъти вечер. Така наистина я привличаме към себе си и тя наистина се сбъдва. Срещнахме се с Яви в този същия бар, в същата вечер, която срещнах истерицата. И виж, наистина, като на приказка на Дисни, се влюбихме и още на втората седмица. Той вече беше всичките си куфари вкъщи. Аз също много вярвам заедно. Страхотно е това, което ти се е случило. Също много вярвам в това, че визуализацията е най-мощният начин, най-мощният път, за да стигнем наистина до сбъдване на своите мечти и до реализиране на целите си. Било то и професионални, така, и в личен план. При теб определено успешно се е получило. Така че мотивирам и зрителите да визуализират, да мечтаят и наистина да живеят с мисълта, че вече им се е случило това, което желаят. Именно. Дори преди да си отпиват от чашата с вода, също могат да си я наричат, защото ето в българската традиция имаме едно такова наричане, което се случва, което е било много вълшебно. Това е чиста химия и на квантово ниво ние наистина изпращаме към тази вода паметта, която тя иска да запамети в себе си. И сега искам да пожелая си тази вода да има мир и да има хармония и да има разбирателство и съединение и обединение в България. Ай, на здраве. Може да бъде така, на здраве. На можем здраве да си кажем на здраве с вода. Абсолютно възможно е. Наистина да бъдем здрави и да не забравяме да пием много големи количества от най-ценната течност. Най-ценната течност, така е. Страхотни неща се случват около теб и сега си с новите проекти, но пък съм сигурна, че много те вдъхновява любовта ти към твоето дете. Прекрасният малък Сладур, който вече на 2 години и половина. Какво правите вкъщи? Пеете ли? Все пак и таткото е творческа личност, музикален човек. И ти, той наследил ли е малкия вашия талант? Цвети, той като се появи и на нас ни се даде възможност ние да направим детски музикален албум. И го сбъднахме. Кандидатствахме по програма на Национален фонд култура. Те отпуснаха за нас едни средства, които ние вложихме. И в момента малките, така се казва детския албум, е вече факт. И точно нашето голямо вдъхновение, Дариел, беше причината да напишем Розовото бебе, Малкия сладък човек, На бъдното дете. Още дори в пренаталната възраст, тази, която те са в нашите коремчета. Ти знаеш колко е много важно да си говорим с тях, да им пеем и да правим всичко полезно, което има тях. Аз имах късмета, че забраменях точно по време на пандемията и бяхме спряли всичко от света, спря да се върти за наистина известен период от време. Имала си възможност да се отдадеш изцяло на бременността и на тези емоции прекрасни. Да, и осъзнах, че това е най-важното за едно дете. Защото той сега се появи един усмихнат, един прекрасен, културен, в него една мъдрост блика. Нито се сърди, нито плаче, нито е агресивен, Цвети. Това е благодарение на музиката, според мен. Родителите трябва да знаят и да осъзнаят, че е много важно възпитанието на децата чрез музика и чрез музикални игри. Например, когато отива да си мие зъбките, или, например, когато искаш да му кажеш, че трябва вече да си ляга, или пък когато сутринта му казваш добро утро, бебе, и добър ден. Какво друго правите с него, докато ежедневните неща вървят? Ами той идва много често с нас по разни участия и изяви, когато става въпрос за някакви нормални часове. Да. Ето миналия ден беше за първи път с мен, но съзнатото му участие на мама. Аха. Започна участието в 8 часа. Естествено се разплака, защото не получи микрофона. Той много искаше да вземе микрофона, но така с Светло се спогледахме и си казахме не, той ще обгърне цялото внимание срещу себе си. Дарил вече наистина е така много ли? Артистичен. Много артистичен, нали? Не че просто го казвам така, защото съм майка, но виждам в него, че той е с песенността нон-стоп. Цвети, какво ще правим, не знам. Явно ще трябва да композираме още детска музика те първа. Абсолютно е така. Сигурна съм, че те първа ще стане и музикант, и човек на изкуството. Няма как да не вземе тези прекрасни качества от вас. Най-важното е да бъдеш щастлив човек. Защото каквото и да правиш, ако не изпитваш щастие, е абсолютно безполезно. Сега искам да видим още един твой видеоклип, който определено си заслужава, защото отново е с послание за любовта към родината ни, родината на Вести.
Ех, че хубава песен Родината на Веси Бонева. Продължаваме да си говорим с лъчезарната прекрасна Веси. Веси, с Светлю Къслев продължавате да създавате музика. Вече колко години ви свързва вашето приятелство и музикантските неща? Ами, Цвети, най-вероятно ще станат скоро 20 години. Представя си как лети времето, да, наистина. Още през 2004-2005 година, а всъщност аз 2006 вече бях абитуриентка, а ние имахме участие на моя абитуриентски бал, даже с Planet Magic Life още тогава. Две години преди това пристигнах в София, тогава когато Румънеца Янчев, ако си ги спомняш. Спомням си ги много добре. Да, които бяха първите продуценти. Да. И в тогавашната им тяхната музикална компания имахме на разположение едно прекрасно, огромно музикално студио, в което спахме буквално всяка вечер, защото толкова много неща сътворихме заедно и такива хубави изживявания, и сега продължаваме да сме заедно. А 2011 година с Светлю си основавате и своя продуцентска компания, точно нали така? Все още тя съществува. Да, Starlight Studio. Продуцирате ли други изпълнители или все още единствено да, и само работите за вас? Да, той се занимава с продуцентска за дейност и дори напоследък работи много и с по-известните артисти. В момента ходи по участие дори с 100 кила. Да, голям купон правят заедно двамата. Светлю е с саксофона там, но и няколко от песните той написа за тях. В момента той в други браншове също композира музика и за някои наши колежки от дори по фолк бранша. А и не само. Той прави най-различни неща. Ето в детския албум също ни помогна с електрониката и с някои инструменти, така че не спираме. Ти наистина не спираш. А как се справяш, съчетавайки професионалните ангажименти заедно с отглеждането на Дариел? Това наистина е много добър въпрос. Ето както ти много добре знаеш в личен план. Ами, трудното мисля, че за сега мина, тъй като вече Дари си ходи на детска градина и това дава много голяма свобода на мама и тати вкъщи, да могат да поемат целият този товар от хиляди задачи. Но вече става наистина много приятно. Детенце само вече може да си казва какво иска, как го иска, да го оставяме на баба му. Ще и да ми разказваш повече за Дариел след рекламите, защото трябва да направим една кратка пауза. Ето ни отново след рекламите с Веси Бонева. Продължаваме да си говорим сега за нейния малък, прекрасен принц Дариел, който е наследил нейния талант, уважаеми зрители. Тепърво ще Боже, бъде музикант. Ще разберем. А той коя песен дай много харесва от твоите? Кажи ми. В момента пее следи и родината много често. Каза, искам мама пее, мама пее. Първо беше тати, защото на тати песните му бяха любими. После казваме една песен на мама, не искаш ли да чуеш? И да... Така че мама трябваше малко време да отдели, да го образова и в нейните песни. В момента пее я съм мома, либе най-оба. Вика, мамо, ти си момък, но нали дай да научим тази песен. Прекрасен е, наистина. Много, много хубаво. На какви игри обичате да играете заедно? В свободното си време изцяло на него ли се отдаваш? Да, разбира се. Да. А пък имаш ли време и за себе си, за да можеш да се заредиш с енергия? Все пак трябва първо да дадем на себе си, за да можем да се отдадем на близките си, на детето си, в професионален план да бъдем доста активни. Как зареждаш ти себе си, Веси? Ами в себе си гледам да зареждам наистина в това малко свободно време, което ми остава, да спортувам. Да. Знаеш, че е много важно, за да може да падне теле този товар през деня, който имаме вътре в себе си, в душата си, права йога. Сестра ми йога преподавателка. Да, и гледам някой път да ходя при нея, което не се случва достатъчно често, колкото на мен ми се иска. Другото време прекарвам в спа центрове. Обичам да плувам, обичам да рисувам. В момента правя бижута от най-различни маниста. Напоследък правя и такива стари музикални инструменти, правя и мебели. Така че най-различни неща като хобита имам и гледам и оттам да си открадвам време, за да мога да се зареждам. Но с Дари играем най-различни игри. А зная, че си ни изпратила едно видео. Какво обичаш да правиш през свободното време? Ще го видим ли сега? Да. С удоволствие. Хайде да видим Веси Бонева. Какво ли прави през времето, когато е сама? Around, I'm slowly drifting.
Видяхме с колко много интересни неща се занимава през свободното си време Веси Бонева и творчество и заниманията с детето. Прекалено много. Веси, променилите майчинството, това, че стана майка, направилите по-осъзната, по-мъдра като личност. Да, Цвети, определено това е корена промяна в живота на всяка една жена. Така. И мисля, че тогава тя намира най-истинския смисъл за това, защо е тук на тази планета. Първо такава гледна точка, второ в тебе се раждат ни такива наистина невероятни организационни качества, които ти преди това си нямал, а и оцениш свободното си време. В пъти повече и всяка една секунда и минута вече знаеш къде да вложиш и как да преструктурираш целия си ден. Научи ли те, Дариел, на търпение, защото ние, творческите личности, много пъти сме нетърпеливи, поне аз така бях преди да стана майка, но пък децата идват много пъти да ни научат на много неща, не само ние да ги научим. На какво те научи основно, Дариел? Наистина, търпението е едно от основните неща. След това да не се нервирам толкова, когато се направи някаква беля, защото си спомням, когато аз в моето детство се опитах да импровизирам с най-различни неща вкъщи, как имах ни такива спирачки от моите родители. Не, направи това, направи това, в крайна сметка всичко направи. Прави така, както аз съм си искала във времето. Затова в момента му оставам абсолютната свобода да си играе с вода, да прави вкъщи цапаници с буички, прави си маска от спагети на цялото тяло и защо. Знаеш интересните хубави или опитни неща. Ти каква беше като дете? Спомняш ли си? Можеш ли да ми кажеш на теб на какво те научиха твоите родители? Още в много рана детска възраст майка ми беше тази, която първо така в мен дочу, че имам много добро чувство за ритъм, за музика. И тогава ме заведе на първите ми детски конкурси. Но през другото ми свободно време много обичах да тичам навън с децата, да играем на ролери, да играем на топчета, на всички тези детски игри на гама, да. Примерно. Тук виждаме така, че... и снимки от първите ти моменти, в които си се качила на сцена. Спомниш ли си какви емоции изпитваше тогава? Невероятно, да. Това е с батенчено представянето на първия ми детски албум, който се казва Обърквация. Още на 10 годинки направихме албум на касетка с детски песнички. Така че наистина моята кариера е тръгнала още от много-много отдавна. И си била и в Като лъвовете, нали така? И там си имала изява. И бях водеща и тогава на Хит минус едно, ако си спомниш това предаване. Аз пък съм го печелила. Да, аз пък имам твои записи, така че ще ти ги изкарам от архивите. Ще си ги обменим, много приятно ще бъде. Да, Цвети, прекрасно детство, свободно детство. Не бяхме лишени от наистина това спокойствие, което носиш в тези времена. А сега е малко по-различно. Бягате ли често с Дариел извън София, в провинцията, там, където може да намерите спокойствие, уединение и наистина да се радвате едни на други по един прекрасен начин, защото определено големия град ни носи много стрес. Наистина. Ти как се чувстваш? Се чувстваш най-добре? Знам, че в Бургас последно време пребиваваш. Точно така. Даже вече сме се позиционирали доста сериозно. Там направихме си музикално студио и вече официално творим освен хубавата музика и живеем там през наистина 80% от свободното време. Тук съм само заради теб, заради още няколко ангажимента и се прибирам отново на морето. Там, където ми дава този заряд, шума на вълните, природата, морската градина, но и на село. Вече се прибираме доста често на село, на Голям Чардак, заедно с моята сестричка, с племеничката ми, с Дари. Там свободата е пълна, тичат, роват и старите куфари. Твоята сестричка всъщност има дете на същите години, на които е и Дариел. 3 месеца и половина има. Те общуват ли си заедно? Но приятелчета ли са? Да, как, много се търсят. Как се търсят? Михайла се казва, моята племеничка. Много се търсят постоянно Михи това, Михи онва. Отделно Михайла ми е голяма фенка и постоянно Лела, Лела, Лела по телевизията и гледа. Така че много сме щастливи заедно с нея, че в момента ни се случват най-прелесното нещо в живота. Най-хубавото е, че след катарзистите моменти, през които сте преминали и двете, наистина имате заедност, имате свързаност, имате прекрасни дечица, които са вашето духовно продължение. Наистина беше много труден периода, през който премина ти загуби едни от най-близките си хора на сърцето си. Как те промени това? Промени ли отношението ти към живота като цяло и към смъртта? Много хубав въпрос ми задаваш, Цвети. Много съм мислила по тази тема. Определено в мен имаше една огромна трансформация, обаче тя започна още преди това да се случи. Някак си ме подготвяха, като че ли имаше някакви енергии, някакви сили, които ми даваха така един много-много широк поглед въобще на цялата Вселена, на всичко това, което ни се случва въобще като хора, като човеци. Това да видим, че ние сме просто едни тела, наистина нашата облицовка е вътре в нашата душичка и в нашите сърца. Какво мислиш ти за смъртта? Има ли смърт? Разбира се, че не, това е една преходна врата,
която води към друг свят, а този свят към трети, но енергията остава, така че в момента може би наистина усещам майка си по-близо от всякога. Сигурна съм. Сигурна съм, че тя те гледа отгоре, тя ти помага и енергийно ти дава много стимул и мотивация те първа да живееш съзнателно и прекрасно. Сигурна съм в това отношение. Аз пък мисля, че наистина смърт няма, както казваш и ти, и че е много важно какво е отношението ни към смъртта. Когато ние приемаме смъртта, значи приемаме и живота. Точно така. И двете му страни. Така е. И когато всъщност се радваме на това, че сме живи, много по... Не трябва да тъжим в никакъв случай. Да, не трябва да скърбим, не трябва да тъжим, не трябва да си мислим лоши неща. Напротив, трябва да се говори с тях с най-позитивната енергия, която имаме, да им изпращаме много любов. Те ни чуват, те са с нас и пак казвам, както и ти преди малко, всяко нещо има продължение на този свят. Нека да го направим истинско, нека да го направим ценно и да сме спокойни. Така всичко е наред. Така е, наистина. И да бъдем благодарни за живота, който ни е даден. Ти знам, че много обичаш да се молиш, вярваш в Бог и си благодарна за всичко, което имаш в живота си. Започваш ли твоя ден с молитва? Защото нашата телевизия пък има прекрасен ритуал. Сутрин започваме с молитва. При теб как е? Чудесно е това. Да, наистина и при мен го има. Тя е вътре в мен молитвата, защото не всеки път така имам възможност. Да си застана пред... Направила съм си едно деликатно тарче в Бургас, където е снимката на мама, на моите близки, на всичко това, което наистина ми дава силата. Но в повечето случаи в нашия забързан начин на живот, всяка сутрин си казвам Отче наш и вярвам, че това е нещо, което преструктурира целия ми ден, цялата ми същност и всичко, което те първа предстои да се случи. И преди да тръгна на път също. Абсолютно си права. Трябва да се молим, трябва да бъдем радостни, не трябва да се боим от смъртта, както се казва, защото когато се боим от смъртта, това означава, че наистина не живеем пълноценно. Не можем да оценим живота. Ти имаш един прекрасен дует, сменям темата, за хубави неща, за това сме се събрали, пък и толкова прекрасна музика имаш, която те първа нашите зрители ще чуят и ще видят. С кой си мечтаеш да направиш дует, например, с някоя световна звезда? Оля, имам си една наистина много мечта. Това е Бруно Марс, толкова харесвам този човек. Уникален е просто като артист, като човек, който прави музика наистина най-близо така до моите енергии и до това, което усещам като заряд на сцената. Ако живота ти е песен, с коя песен ще се олицетвориш? Ако живота ми е песен с I Believe I Can Fly. Може ли да ни запееш малко? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I can believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Ей, може да изпеем и някой дует с теб. Виж колко хубаво и спонтанно се получи. Ах, прекрасно. Много. Да си пожелаем само хубави неща. Защо не? Разбира се. Много съм щастлива, защото излъчваш прекрасна енергия, която на мен ми синхронизира сега. Един прекрасен дует. Ще видим, я го представи ти. Учите. Учите. Заедно с Стива Начикор, един изключителен музикант и творец, който решил да живее в България, да направи семейството си тук. Прекрасен мой приятел, на който продължавам да помагам и да го подкрепям. Снимахме на много красиво място в Велинград, събрах приятели, дори да гледачката ми Криси вътре, да, искам да я поздравя. Невероятна е, така че с приятели все всичко пак говорим за истината. Ето ние се гледаме в очите, да, за тези абсолютно. Очи. И истината, която ние си мислим. Учите всичко човек. Казват. Нека да видим видеото на Веси Бонева и Стивън. Когато гледаш ме в очите, усещаш любовта и като чуваш ми сърцето, не усещаш самота. Когато гледаш ме в очите, очите.
когато гледаш ме в очите. Усещаш любовта и като чуваш ми сърцето. Не усещаш самота, когато гледаш ме в очите. Усещаш любовта и като чуваш ми сърцето. Не усещаш самота. Очите, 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 очите. След прекрасния видеоклип «Очите» на Веси Бонева и Стивън. Заедно с Веси си говорим. Веси, много хубава музика създаваш. Адмирации за което. Знам, че винаги участваш и в създаването на текста, в музиката, както си казахме с теб. Влезеш ли в студио, става една страхотна магия. Магия, буквално магия. Ни завладява именно музиката наистина, е магия и наша мисия. Защо в българските медии сякаш не се върти толкова много българска музика, сякаш не се оценява толкова изкуството, което ние създаваме, българските творци? Какво мислиш? Много хубав въпрос ми задаваш, Цвети. Много съм разсъждавала наистина по темата. И се чудя защо след като представим, да кажем, една песен в дадена медия, окей, един път си я представяш, тя един път се чува, но до там, оттам нататък тишина. Отново се чуват едни и същи неща, звучат едни и същи артисти. Ами може би, защото независимата музика, казвам независимата от артистите, които имат собствена продуцентска компания. Да. Като мен, като ще кажа много други артисти. Ето преди и малко дори ти сподели. Аз съм продуцираща се, така че ти да. Ти също, да. Криста, Лина Никол, много хората, талантливи. Които изключително много талантливи. Да. Наскоро даже минаха и R&B наградите, на които толкова талантливи хора на едно място. И какво се получава, че един път в годината се събираме, за да си присъстваме ние самите на тези награди и ние самите да си пляскаме взаимно един на друг. Така е. Така, ние не се ли подкрепяме, май няма кой да ни подкрепи. Наистина, така е. За и не защото наистина не правим хубавата музика, защото просто тя не звучи. И ние се дава достатъчно българска сцена, ние се дава достатъчно гласност. И все пак да не забравяме, че в момента тези жълтини, всичките тези промити новини, в които единствено кой си бил сложил джуки, кой пък, нали, нищо против нямам, корекции и така нататък, да. Но в България има една много изкривена реалност, която в момента вярвам, че не върви в правилната посока. Изкривена представа изобщо за стил, за естетика, за красота. Което е и в музиката, което е в бюти, което е при моделите, което е при жените, които вече са половината с хранителни разстройства, защото се стараят да изглеждат в перфектна форма, въпреки че, нали, Мерилин Монро
Примерно не била прекрасна, естествено изглеждаща жена. И тези идоли, които са били... Ето, затова се връщаме към традициите. Така е. Така затова е. Искаме наистина да изтупаме от пръхта всички от тези стари книги, да отворим и да видим същината на това, какво пише там. Ами съединението прави силата. Това е. Така а не надписа на жълтата сграда, която просто седи там, направо да го махат. То пълен абсурд и това, което се случва в България. Колко важни са ценностите и духовността в днешно време, които някак си се са измиват, оставени на заден план, абсолютно зад гърба ни, а на преден план са тези материалните неща, някак си повърхностно се гледа, само външния вид, а всъщност ако нямаш ценност, ако нямаш себестойност, както се казва, няма никакъв смисъл. Защото много хора, Веси, ти ще ми кажеш дали съгласна с мен, имат самочувствие, но самочувствието е различно от себестойността. Абсолютно. Защото да имаш самочувствие, това много пъти идва от твоите постижения, които имаш в професионално отношение, а себестойността е да знаеш кой си. Именно. Какъв си като същество и като Божий човек. Точно така. Това, което ти е дадено като от Бог. Като енергийно присъствие. Точно така. И все пак да наистина да се информираме, Цвети, както казваш ти, да знаем и да четем, да се абсолютно интересуваме всеки ден, да научаваме нови неща. Защото само когато изпитваме това чувство, пак ще го повторим в ефир, то няма да спрем да го повтаряме. Тази благодарност, за която говорим, именно там е ключа, който ни дава достъп до цялото информационно поле, което съществува около нас. Точно и оттам ние черпим своите идеи. И оттам ни се дава смисъл и напътствия. Точно по кой път да вървим, така че хем да се срещаме с хубавите хора, хем да намерим, истинския смисъл, хем да съберем една такава общност, ето както ти в твоето прекрасно предаване с тези невероятни колеги зад камера. Така е, така е. Всичко, което имаме вътре в нас, го излъчваме и го привличаме. Да се настроим, на една и съща честота. Те искат от нас ние да не резонираме там на правилното място. По-лесен е контрол, по-лесен е закона, разделя и владей. По-лесно е да мислим само за обвивката си. По-лесно е да мислим, че ние сме си тук някакви същества и после там погребват ни яйде чао, нали? Нищо, всичко спира до там и се приключва. Ние сме толкова повече от това. Ние сме такъв заряд. Дай Боже повече хора да мислят като нас и да имат съзнателността за нещата. Не само да мислят, да го усещат. Абсолютно така е. Така е, така е. Да имаме съзнателността, да бъдем осъзнати и именно тогава можем да направим и най-правилните избори в своя живот, когато сме осъзнати. Точно така. Да го предаваме на нашите деца. Точно така е. Да го предаваме. Ти какъв пример искаш да дадеш на твоето дете? Какво искаш той да научи от теб и в отношението му към жените, разбира се, защото той е мъж. И освен това е везничка. О-о. Везничка. Невероятен е. Той вече контактува така с... Кавалер ли е? Така, че, какички, гледа ги. Хало, здравей, здравейте. Вече пратува с тях. Мама, тук не знам какво да си тръгна ли, какво да направя. Голяма сладура е. Ами, искам да му дам първо примера за това, че той е свободно същество на тази земя. И да знае, че въпреки, че сега ще се сблъска най-вероятно с цялата система, с училище, какво трябва да прави, как трябва да го прави, но все пак да е наясно, че всичко е в негов контрол. Да. И каквото той иска да се случи, каквото той си представи, това ще бъде. Защото ние така малко неправилно имахме, знаеш, нашата подготовка от там от кой клас до кой клас. Какво си спомняш, Цвети, от цялото това образование? Почти нищо. Така, това не са ли най-ценните изгубени времена, в които ние можеше да правим точно обратното. Всеки в нещото, което е силен, да му се дава повече енергия, да му се дава повече напътствия. Да. Слава Богу, че майка ми забеляза в мен музиката и аз вече ходих на пиано, на уроци, на пеене, на конкурси, че даже станах и частна ученичка през последните 2 години, защото просто нямаше смисъл повече да трупам в тази глава тези знания, защото ето сега на 35 годишна възраст аз започна да се интересувам повече от дебелите книги и да имам повечето време да им отделя. Така е. И наистина да прочета Потигото в момента под една друга светлина, в която вече съм зрял човек. Била съм по тези стъпки, на които са били баба ми, дядо ми. Разбираш ли? Абсолютно, всяко нещо разбирам. Си има време. Да. А не детското съзнание, което да бъде обременено от кървища, побои, разрязани ръце, глави и да си говорим за смърт постоянно, за някакво робство, нали, което е, да, било е, да, съществувало е трудности. Българите са изпитвали невероятни трудности през тези 5 века, но Цвети, да не забравяме, че именно тази свобода, която носим вътре в вените си, в ДНК-то ни, ни е накарала абсолютно да сме е това, така, което сме сега.
и България да я има на карта. Какво мислиш за агресията, която бълва от всякъде? Ти гледаш ли телевизия като цяло? Слава Богу, или не. Подбираш? Обичаш да подбираш? Слава Богу, не. Чудесно. Нямам телевизор от повече от 6-7 години вкъщи. Казвам го така, наистина, с много откровение пред тебе. И се родих. Наистина, чувствам се много добре. Ако искам да видя новини, то със сигурност няма как да не ги видя. Но пък нашите предавания наистина си заслужават да бъдат видяни, защото тук има смислени неща, които ние отпращаме като послания нашите зрители. Също така хубава българска музика, която наистина си заслужава да бъде чута и видяна. Веси, благодаря ти, че беше при мен на гости днес. Благодаря ти, че беше истинска. Желая ти благословение, здраве и само хубави моменти за напред с твоето съкровище. Ето и подаръка от нас за теб. Продължавай. Да твориш хубава музика, уважаеми зрители, след малко се връщаме с моя втори гост днес. Ето, тук вече и моя втори гост днес, Красимир Недялков, който е един истински творец с много-много лица. Артист, певец, шоумен. Здравей, Краси! Радвам се да те видя днес тук при мен. Как си? Здравей, Цвети! Супер съм! А, така! Аз съм особено щастлив, че съм гост в твоето предаване. И аз също така. Знам, че идваш от едно много топло, хубаво място. Беше на остров Тасос. Успя ли да си починеш? Успях да си почина, тъй като в последно време бях адски натоварен. Да, с многото събития, които организирах. Имах нужда от тая почивка. Така и всъщност една седмица страхотно се изкарах на остров Тасос. Краси, ти си създател и основател на националните награди за стил, мода, шоу, бизнес. Кога за първи път живота те срещна с шоуто? За първи път живота ме срещна с шоу бизнеса. Да. Далечната 1979 година. Ехе! Да. Когато започнах да танцувам модерен и джаз балет. Това беше в Бургас, дома на транспортните работници, където школата по балет с ръководител Росен Методиев беше една от най-престижните школи в България по това време. И ние тогава снимахме новогодишните програми с известните поп-изпълнители. И основно като какъв се изяви тогава за първи път на сцената? Като солист, танцор. Като солист, на модерен и джаз балет. В новогодишните програми по време на социализма. С Маргарита Хранова, Кристина Димитрова, Петя Буюклева. Успя ли да направиш приятелства с тези прекрасни хора в годините? Почти с всички имам такива приятелства, но с някои имам много по-специални приятелства. И я ми кажи с кои? Една от тях е Кристина Димитрова. Прекрасната Криси, която беше тук при мен на гости съвсем скоро. Тя е много естествен човек, изключително естествен много човек. Много готина, страхотна. А тук те видяхме и в един от нейните видеоклипове, защото ти се снимаш и в много телевизионни предавания, видеоклипове, зная. Също така и в филма «Октопод» си имал дейно участие. Разкажи ми малко повече. В филма «Октопод» това беше далечната 93-та година, когато филма се снимаше в България. Аз имах епизодична, много кратка роля, заедно с Ириней Константинов. И тогава, всъщност, бях председател на една комисия, където Ириней Константинов идва и обменяме някакви реплики. Това ми беше ролята в «Октопод». За Кристина Димитрова да кажа за видеоклипа. Аз съм се снимал в 5-6 нейни видеоклипа през целият този период, откакто се познавам с нея. Но последния клип беше преди 2 години. Да. Фиеста. Страхотен клип. А спомниш ли си, Краси, кой беше човека, който за първи път откри твоя талант за сцената? Спомням си. Много от малък имам артистични заложби, които изявявах още в училище, в театрални пиеси, които се играеха на времето. Но изцяло като талант на сцена, моите първи изяви бяха като танцор. В вариетето в Слънчев бряг, Астория. Това са едни много далечни години, където повечето от младите зрители надали ги знаят и помнят. А кога направи първото си шоу и кой ти помогна, за да го реализираш? Първото ми шоу беше далечната 91-а година като дизайнер. Тогава направих една колекция, която представих в град Варна, спортна зала, зала конгресна, тя е огромна зала. И за мой голям късмет, това шоу беше не само представяне на дрехи, а то беше компилация от
хореография, музика, грим, пантомима. Всичкото това нещо обединих в едно и по този начин оказах едно много голямо въздействие емоционално на публиката. Ти наистина си многолика. Кое лице от всичките твои творчески лица най-много харесваш в самия себе си? Ако трябва да бъда откровен, да. Не се харесвам много. Защо? В кое амплуа най-добре усещаш себе си? При всички положения има едно от всичките амплуата, което ти е любимо. Зависи от периода в живота ми. Да. Харесвал съм се като дизайнер, по-късно като организатор на събития, като танцор. Това е зависимост от периода, в кой период попадам. Разбирам те напълно. И от емоционалното ти състояние в момента, житейските неща в, така, в твой свят, в твой живот, влияят ли ти на творчеството, на успехите, които имаш в творческо отношение? В творческо отношение винаги са ми влияли. И по-скоро негативните емоции, нещата, които са били малко по-страшни в живота ми. Как се справяш с тях? Аз се справям лесно, но тогава са се раждали най-хубавите проекти, които съм реализирал в живота си. И мога да сещам се за един такъв проект, където накарах публиката на модно ревю да стане на крака. Разкажи ми. Да, и да реве. Такова силно емоционално въздействие, чрез представяне на колекцията. За мен това беше нещо уникално тогава, аз не го осъзнавах. Но си спомням модната икона Светла Димитрова от Айрис Уникат, която дойде зад кулисите при мен, стисна ми ръката, а тя е била мой идол през всичките тия години. Успял си да и въздействаш емоционално. Да, това е най-голямата емоция, която съм изпитал. И това мисля, че е според мен и най-голямата награда за един творец. Да, точно. Това ли е най-голямата награда? Ти си получавал много награди, но признанието на публиката ли е най-голямата награда? Да, признанието на публиката, публиката да те хареса. Награди съм получавал много и много съм раздавал през всичките тия години, но наистина най-голямата награда е наградата публиката. Ти също така раздаваш, както каза, много награди, именно чрез твоите така национални награди, които вече за 20-та година поред направиш. 29-та. Охо! Минаха. Прекрасно. Минаха, да. Какво като опит на събра през тези години? Какво според теб трябва да притежава един така творец, човек на изкуството, един успял човек? Какво трябва да притежава като качества личностни, за да получи приз, награда и потвърждение за таланта си и за успехите? Всеки един творец трябва да прави това, което прави с много голямо желание. Той да го усеща и всъщност неминуемо, правейки го с огромно желание, рано или късно той бива награден за това. Както и аз. Аз за себе си мога да кажа, че през последните години всичко, което съм правил като творец, като организатор на събития, то рефлектира с огромна скорост в момента при мен и съм адски доволен и щастлив. А трябва ли според теб да зависи личната самооценка на един творец от това дали ще получи награда или не? Не. Тук не съм съгласен с това. Така, може ми да получава награди, може и да не получава. Има много хора, които са много добри като творци, но те не биват забелязани. Просто трябва такива като мен, които да ги откриват. Аз много обичам да откривам таланти. Ти си откривател на таланти, да. Определено. От край време. Започнах с откриване на дизайнери в началото, по-късно танцори, певци, артисти. Ти си човека, който през 2022 година ми даде на мен приза за поп-изпълнител в националните престижни награди в Варна. Благодаря ти за което, за оценката, за отношението и за това, че признаваш моя талант. И сега получих още една награда от теб и тя е именно за вашето предаване на среща с Цвети Радойчева, което получи награда за дебют. Именно в таз годишните ти награди. Какво те накара да наградиш точно моето предаване? Аз наблюдавам твоето предаване от началото, откакто е създадено и ми харесва тая спонтанност, тая енергия, която имаш ти с твоите гости. По-различно е, по-ведро. И всъщност, както казах, обичам да откривам и да награждавам и млади таланти, млади хора, в частност
младото предаване. Благодаря ти сърдечно за тези прекрасни призове. Мисля, че наистина е изключително важно в едно предаване да има взаимност между хората, които събеседват, да има естественост в нашите разговори, както и се получава при мен. Благодаря ти, че си го видял и си го оценил. Сега ще видим и репортаж от последните национални престижни награди, в които аз с моето предаване получих и статуетката за дебют на среща с Цвети Радойчева. Екипа на Национална телевизия BG+ се намираме на национални награди за мода, шоу и бизнес. София 2023. Какви изненади ни очакват тази вечер? Предстои да разберем след малко. До мен е и организатор на събитието, господин Красимир Недялков. Кажете ни, в какви категории ще бъдат връчени награди тази вечер? Тази вечер ще бъдат връчени награди в три раздела. Раздел мода, раздел шоу-бизнес и раздел бизнес. В раздел мода има категории моден дизайнер, фотомодел, модел, модна къща. Раздел шоу-бизнес, поп-изпълнител на годината, група на годината, дует, вокален педагог и много други. Освен награди, знам, че на вашите събития обикновено има и шоу, изненади. Какво ще ни очаква тази вечер? Очаквайте наистина много изненади, тъй като аз обичам провокации, правейки събития, и наблягам по-скоро на шоу елемента, тъй като се занимавам с шоу бизнес от дълги години и дори скоро предстои първото издание на шоуто на живота ми, което ще бъде тук в Singles. Това са артисти, певци, с които съм работил през годината. Някои от тях като Цвети Радойчева, като Александър Александров, Deep Zone и много други. Благодаря ви много, с нетърпение очакваме да видим какво ни очаква тази вечер. И аз ви благодаря. Категория Бутик на годината. Наградата се присъжда на Светлана Димитрова. Светлана, заповядай. За мен е огромна чест, че точно ти получаваш тази награда. Следващата награда е в категория... Млад предприемач и отива при Емона Карагьозова. Аплодисмент. Емона, честито. Следващата е в категория... Следващата е в категория вокален педагог Георги Янков. Познателен музикален педагог Георги Янков. И следващата награда е за телевизионно предаване дебют 2023. Наградата отива при Насреща с Цвети Радойчева. Телевизионно предаване дебют 2023. И неговата водеща е Цвети Радойчева. Заповядай, Цвети. Позната като певица, за малко като актриса и сега в ролята на честито, Цвети. Честито. И получаваш още една награда от Стояна Нацева. Една от нейните книги, а те са да повече от 10. Точно 10. Благодаря много, благодаря сърдечно за наградата. Краси, сега една песен от мен за теб, поздрав. Вземи само наградките. И за всички вас тук тази вечер, малко настроение да дадем. Thank you.
Краси, как се чувстваш ти? Чувствам се страхотно, особено в присъствието на такава страхотна публика. Прекрасна публика, прекрасно събитие. Току-що Цвети Радойчева бе наградена с награда именно за предаването ѝ в ефира на Национална телевизия BG+, на среща с Цвети Радойчева. Цвети, поздравления! Кажи ми какво значи тази награда за теб. Много ти благодаря, Николайче. Наистина съм безкрайно щастлива. Това са наградите на Красимир Недялков за мода, шоу и бизнес. А моята награда е именно за дебют на моето предаване на среща с Цвети Радойчева, което се излъчва всеки вторник от 14 часа и аз го правя с много голямо удоволствие, защото виждам такъв голям успех и какви отзиви има от почитатели, от хора, от зрители, защото аз водя едни изключително сърцати разговори с моите събеседници. Искам наистина да показвам хората в хубавата им страна, да слагаме на ценностите на духовността и да бъдем пример за подрастващите и изобщо за обществото. Тук до мен е мой приятел Начо Паскал, който също получи тази вечер награда, а именно в категорията Латино изпълнител на годината. Поздравление за наградата! Какво значи тя за теб? За мен означава, разбира се, едно наистина голямо признание, призвание и мотивация, че да продължавам напред, защото виждам, че това се оценява, виждам, че хората го забелязват, това, което правя и правят с душа и сърце и много страст, именно да пея, да създавам песни в моя любим стил латино регетон. Кажи ми, какво ново около теб? Нови проекти, нови песни? Да, разбира се, тази вечер представих моето парче Бум Бум, което направих специално за лятото, много музикално, много ритмично, но предстои скоро да излезе и най-новата ми песен, която също е в тази линия, която аз обичам да поддържам, но една идея по-романтична, но с много, много свежо настроение и мисля, че ще се хареса много на публиката. Значи ще те поканим при нас в ефира на BG+, където скоро ще я представиш. С най-голямо удоволствие ще дойда да представя новата си песен и да си поговорим за България, за родината и за творчеството. Добре. Прекрасно е да бъдеш влюбен в това, което обичаш да правиш с цялото си сърце, а всяка една награда наистина е повод за стимул, за мотивация да надграждаме и да не преставаме да се развиваме. Ето това е и нашата награда на предаването на среща с Цвети Радойчева, която получихме на националните престижни награди на Красимир Недялков. Продължаваме с Краси да си говорим тук. Краси, страхотен репортаж се е получил, заедно с нашата прекрасна Николая от телевизията. Много, много ми хареса. Аз го гледам за първи път. Краси, ти съвсем скоро подготвяш нов проект. Не спираш да твориш, не спираш да се развиваш, както всеки един творец. И това те вдъхновява, защото съвсем скоро идва и твоя нов проект «Шоуто на живота ми». Разказвай ми за него. Той съвпада и с твоя юбилей. «Шоуто на живота ми» – това е една ретроспекция по повод предстоящия ми юбилей, където всички артисти, певци, музиканти, хора на изкуството, приятели – ще бъдат поканени, тъй като то е 12 издания и завършвам до година на 4 юни, когато е първото ми издание сега. На 4 юни ти си ми специален гост там. На 4 юни е първото издание на шоуто на живота на Краси Недялков. След 11 издания до година на 4 юни е моят юбилей. Ставам на 60 години. Всичкото това нещо се документира. Снима се документален филм, където всички мои приятели, гости, артисти, певци ще бъдат част от този филм. Също книга, която ще бъде издадена и изложба. Така че аз съм много радостен и щастлив, че сега на 4 юни в НДК ще бъде първото издание. Ще разкажеш ли интересни неща от твоя живот в книгата? Аз вече имам една биографична книга. Това по-скоро ще бъде книга, където ще разказвам наистина интересни неща през целия ми живот. Говоря в творчески план по-скоро. А кои други лица, освен мен, ще бъдат включени в биографичната ти книга и в цялостния проект «Шоуто на живота ми»? Те са много. Аз няма как да изборя всички. Отново ще кажа Кристина Димитрова, понеже тя ми е много близка дори приятелка. Дори да пропуснем някой, няма значение. Ти, да, съответно. Deep Zone, Маргарита Хранова. Много съм. Наистина,
не искам да изброявам, тъй като няма да мога да ги изброя всички. Аз съм сигурен, че всеки един от нас ще отдаде много положителна енергия за твоя цялостен проект и ще се учи по най-добрия начин всичко. За мен беше удоволствие, че беше тук при мен на среща. Очаквам нови неща от теб и отново да ми идваш на гости с прекрасни новини за нашите зрители. Сега и подаръка от нас за теб. Заповядай, Краси. Благодаря. Вдъхновявай се и бъди все така вдъхновяваща личност. Уважаеми зрители, това беше моята среща днес с шоумена Красимир Недялков. Скъпи приятели, дойде краят и на днешната ни среща. Е, да, всеки изживява своето шоу на живота си. Цял живот се лутаме и търсим себе си, докато не разберем, че самите ние трябва да създадем собственото си аз. И знайте, че вие не създавате ли своя собствен жизнен план? Има голяма вероятност да попаднете в нечий друг, който не е нищо особено. Изборът е ваш. Изберете да гледате на среща с Цвети Радойчева и другия вторник от 14 часа, а също така и повторенията ни всеки четвъртък от 14 часа, събота и неделя от 8 сутринта и всяка вечер от 23:30. До нови срещи!